Правителството приема днес постановлението за изпълнение на бюджета за тази година. По този начин министерствата, държавните институции и общините ще могат да реализират своите политики. С тази годишния бюджет се подпомага развитието на икономиката, заяви премиерът Николай Денков. В отворено писмо от Антикорупционния фонд призоваха главния прокурор и председателите на Антикорупционната комисия и ДАНС да разпитат председателя на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски за твърденията му за нерегламентирани действия в президентството. Осмият опит за избор на председател на Столичния общински съвет ще бъде на 8 февруари. Това стана ясно в края на днешното заседание на съвета. Трима бяха кандидатите да оглавят Столичния общински съвет. Продължаваме промяната Демократична България издигнаха Цветомир Петров. Кандидатурата на БСП беше Диана Тонова, а на Има такъв народ Пламен Данаилов. Булгартрансгаз и операторът на газопреносната система на Турция Боташ подписаха споразумение за междусистемно свързване на точка Странджа Мълкочлар. Документът е за свързване на газопреносните мрежи на двете страни и от ключово значение за диверсификацията на източниците на природен газ. Депутатите приеха на първо четене законопроект за енергията от възобновяеми източници в морските пространства, с който да се разположат вятърни електроцентрали в Черно море с концесии за по 30 години. Европейският съюз трябва да изгради свой ядрен щит, заяви в интервю за Политико лидерът на групата на Европейската народна партия в Европарламента Манфред Вебер. Той предупреди, че Европейският съюз трябва да се подготви за сценарий, при който САЩ вече няма да защитават Европа от Русия. Най-малко 210 са убитите при израелските атаки палестинци в ивицата Газа в рамките на последното денонощие, сочат данните на Здравното министерство на радикалното палестинско движение Хамас.